Централната избирателна комисия винаги е смятала, че изборният процес следва да се разглежда като въпрос на национална сигурност. Включително е изразявала това свое мнение в докладите, представени на вниманието на Народното събрание за организацията и произвеждането на изборите. Това е важно особено след въвеждане на машинното гласуване, което е свързано с защита на софтуер, срещу злонамерени действия, мерки срещу потенциални рискове, информационна сигурност, кодове, криптографски инструменти и други специфични понятия, за което безспорно е нужна експертиза и адекватни мерки за сигурност, предприети на държавно ниво, а не само от страна на Централната избирателна комисия, включително необходимостта да се уреди особената закрила и статут на устройствата за машинно гласуване, така както е уреден статута на бюлетините за гласуване. За изборите, които предстоят на 29 октомври, няма да се доставят нови машини за гласуване, а гласуването ще се извършва с машини от вече закупените общо 12 837 устройства. Във връзка с това, искам да обърна внимание, че всички машини се съхраняват в склад. Складът е частен, тъй като към настоящия момент не е осигурен държавен склад от страна на Министерския съвет, така както изисква Изборния кодекс, и с решение на Министерския съвет е възложено на Централната избирателна комисия да сключи такъв договор за съхранение на машините, който мисля, че изтича в средата на следващата календарна година. Мисля, че преди да ми дадете думата се постави въпроса дали има резервни машини и дали се прави смяна в изборния ден. Не, в изборния ден не се извършва замяна на машините за гласуване, още по-малко от една избирателна секция да се изпрати в друга, в случай, че има проблем с работа на машина за гласуване и не може да се произведе машинно гласуване, то се преустановява с решение на Централната избирателна комисия и избирателите гласуват с хартиени бюлетини. Връщам се на удостоверяването на съответствието като основна проверка за сигурността на машините. Трите институции, на които е възложена тази дейност, приемат нарочна методика, чрез която се извършва, като аз не мога да се ангажирам с подробности относно работата по тяхната методика. Във всички предходни избори тази методика, когато се разработи, се публикува за обществено обсъждане преди да бъде приета от компетентните органи. Тя включва преглед на информационни активи, анализ на документация, проверка на изискванията към хардуерната конфигурация на машините, проверка и оценка на функционалността на машините, проверка на сигурността на информацията, която се въвежда, обработва, съхранява и извежда от машините, проверява се софтуерната реализация, конфигурацията на операционната система и други. Също така се проверява и се оценява инсталирания софтуер, дали съответства на законовите изисквания и техническата спецификация и се удостоверява неговата версия с генериране на съответния системен хеш-код, като това се публикува в решение на министъра на електронното управление, ръководителя на Института по метрология и на Института по стандартизация, предоставя се на избирателните комисии, обявява се публично, включително и чрез поставяне на системна разписка с криптографския идентификатор във всяка една избирателна секция, за да може и избирателите да са информирани за удостоверената версия на софтуера за гласуване. Освен това, машините, които са предмет на удостоверителната процедура, се определят от Министерство на електронното управление, Института по метрология и Института по стандартизация на случаен принцип и се изискват съответните машини от Централната избирателна комисия с посочване на техните серийни номера. Софтуерът за гласуване след процедурата по доверено изграждане на изходния код в защитена среда, която се осигурява от Министерство на електронното управление, се подписва с ключове, които се държат само от Централната избирателна комисия по определен ред и не се предоставят на външни лица.
Достъп до изходния код и документацията на системата за машинно гласуване се предоставя на представители на партиите и коалициите, регистрирани за участие в изборите. Освен всичко, което казах досега, обръщам внимание, че в изискванията по техническата спецификация е предвидено изпълнителят да инсталира и параметризира определен брой устройства за машинно гласуване с удостоверения софтуер, да ги предостави на Централната избирателна комисия за контрол на качеството и демонстрация. Като мярка за сигурност се извършва и проверка на всички лица от органите на МВР и ДАНС, на лицата, които имат достъп до склада, където се съхраняват машините за гласуване и които ще работят по тяхната подготовка и доставяне до избирателните списъци. Във всички случаи, включително и когато се налага членовете на Централната избирателна комисия да посетят склада, се изпращат данните на лицата за проверка, като лица, за които има данни за криминални прояви, не се допускат до склада и до машините.